Предлагам да започваме, че позакъсняхме малко. Задния екран вижда ли се? Супер. Да. Направи ми впечатление, че докато сте си цъкали сайтчета и сте си правили разни работи по тях, всеки от вас ме пита как да си направя списъчна страница, искам тук да си листна всички артикъли, искам да си покажа снимка на всеки артикъл и тем подобни въпроси. Днес ще отговорим на тези въпроси. Не мога да се намеря интернета. Днес ще говорим за ето този модул. Той не е част от ядрото, той е контрибютнат модул, сваля се отделно, казва се Views. Защо Views? Защото с него ще създаваме различни вюта или различни изгледи на съдържанието, което има нашия сайт. Предния път с колегата сте дискутирали как да създавате различни типове съдържания, как да създавате най-различни видове полета към тях. Идеята на тази цялата работа е да си структурирате, да си направите скелета на сайта относно данните, за да са те по-структурирани. Първо някакви въпроси, нещо на някой да не му е ясно относно Content Types и Fields, защото е много важно, за да преминем към Views, трябва да сме изчистили предната тема. Надявам се, то не е у мен, затова аз всеки ден натискам за него, но явно има някакви драми, щом се бави. Затова именно в началото на тази лекция предпочитам, ако някой нещо не му е ясно, чисто концептуално, тук за 10-15 минути може да отделим време да ги изясним нещата, ако не продължаваме напред. Views. Да? Entity е... Значи, представете си, когато ви говорих за нодове, тогава казах, че абсолютно всяко едно съдържание, единицата съдържание е нод. Entity, то е още по-абстрактно понятие. Там като Entity се включват не само нодовете, но и юзерите сами по себе си, както и търмовете. Entity е основната градивна единица на съдържанието. И то не само на съдържанието, всъщност и юзерите. Ако юзерите не ги разглеждаме като съдържания, ами като потребители или пък търмовете като етикети, всяко едно, или пък ако имаме commerce продукт, той също е entity. И като всяко едно entity, това е от материята на обектно ориентираното програмиране, то може да има property, може да има методи, които да извършват някакви действия. Да. Точно, entity е клас, който е на много абстрактен левел. Нали? Ако разглеждаме това, че всеки търм и всеки юзър и всеки нод са entity-та, те сами по себе са entity-та, обаче имат съвсем различни пропъртите и съвсем различни методи. Така, Views. Да преминем направо към създаването на вюта. В общия смисъл Views ни предлага интерфейс, с който можем да си екстрактваме данни и да ги показваме на сайта под формата на блокчета, на страници. Ще видим какви различни опции ни предлага модула. Грубо казано, с него ще пишем селекти. За тези от вас, които са по-запознати, базата данни там се пази съдържанието под някаква структурна форма
И ако искаме да извадим част от това съдържание и да го покажем на някаква страница, трябва, грубо казано, да се напише някакъв select, SQL select, който да по дадени критерии да се селектне, да се избере дадено съдържание, да се покаже под някаква форма. Това нещо го прави Views. Реално той ни предоставя един интерфейс, където само с цъкане си посочваме кои полета да извадим от кои типове съдържание, с някакви критерии за филтриране, някакви критерии за сортиране. Посочваме формата, под който искаме да покажем съдържанието. Дали ще е списък, табличка или друг формат. И така той ни генерира селекта, който реално се изпълнява към базата данни, взима съдържанието, форматира го и го показва на страницата. Ето ми го моето сайтче. Където първо ми е интересно какви типове съдържания имам. Имам само тези двата. Ще си добавя някакъв друг тип съдържание, например job. Така, сега отново ще минем заедно и през тези опции, които предния път сте ги разглеждали. Искаме да има title, preview before submitting, не ни трябва. Някакъв guideline за submission също и добър ден, не ни трябва. Нека да са публикувани нашите jobs, но не на front page. Ще си имаме отделна страница, където ще публикуваме обяви за работа. Нека се дисплейват автора и датата на създаване. Коментари не ни трябват. Ще ги закачаме към main менюто. Където виждате колко бързо и лесно си направих нов тип съдържание job. От тук ще му менажирам филдовете. В момента той ми идва по дефолт с title и с body. Това е служебен филд, който пази настройките за URL-а. Какво друго може да има на нашия job? Image. Или ако не image, company, примерно. Което ще е от тип текст. Коя е компанията, която публикува обявата? Задължително ми трябва компанията, help text без. И тук оставям дефолтните настройки на текст филда. Какво друго може да имам? Тук се сещам, че имахме таксономия категория. Ще създам таксономия reference field. Select list някъде. Тук Drupal ми казва, че вече този machine name съществува, затова трябва да си избера друг. Най-вероятно на някои от другите контент типове вече съм го ползвал този machine name. Vocabulary да е категории. Отново задължително. И нека добавя и някаква снимка. Така, дефинирах си поленцата, които ще ползвам за моя тип съдържание Job. Така, виждаме колко много опции имаме за полето снимка. Тук може да задаваме кои да са позволените формати, коя да е директорията, където да се аплодват файловете, които юзерите аплодват при добавяне на снимки.
максимални размери на снимката в пиксели, минимални такива. Тоест, ако да речем искам юзерите да аплодват големи снимки, а не някакви мънички, които да изглеждат грозно, мога да задам минимални изисквания по подобен начин и максимални. И така ще има една валидация, която при аплод на имидж, ако той не влиза в тези критерии за валидация, просто няма да позволи да се аплодне самия имидж. Също и за максимум upload size, ако не искаме да ни аплодват повече от 2-3 мегабайта снимки, защото все пак това си е пространство. Дали да има outfield, title field, това вече са си по HTML специфични неща. За image пресетите мисля, че говорихме. Когато се аплодне даден имидж, когато юзера аплодва самия имидж, сещате се, че има едно малко тъмбнелче на самия имидж. Какво всъщност е аплоднал юзера и тук можем да му зададем какви да са му размерите на този тъмбнел. Някакъв дефолтен, ако искаме, не искаме в случая и сме готови. Така. Относно това как да са подредени самите полета, когато отворим страницата на джоба, дали да има лейбъл или не, това се менажира тук от Manage Display. Тайтъла винаги ни е най-отгоре, то е заглавието на самата страница и оттам нататък вече всички от допълнителни филдове можем да си ги подреждаме от тук. Например, искаме имиджа да е над бодито и после да е бодито, или description на обявата. Компанията да се посочва също над бодито и категорията нека си е долу. Така, дали да имат лейбълчета за картинката, не ни трябва лейбълче, ясно е, че това е картинка, компанията нека има, бодито също, категорията също. Относно размерите на самата снимка, когато отворим, нека всъщност да добавим някакви джобове, после ще разгледаме тези настройки. Така, ето ми го първия джоб. Ето и как изглежда страницата. Виждаме, че в момента аплоднах някакъв много огромен имидж и ми се показва оригиналната снимка. И отдолу са ми съответно компанията, бодито и категорията с лейбълчета, както го настроих. Самата картинка няма лейбъл. От тук се настройва дали да имам някакво размеряване на снимките, що се отнася до тази страница. До страницата, която е на самата обява, вътрешната страница на обявата. И в момента виждаме, че се показва Original Image, но мога да му кажа да ми се показва ето този пресет, който е 480 по 480. Дали да има линк, т.е. дали самата картинка да линква на някъде, примерно към самата страница, но няма смисъл, ние сме на нея. Така че оставаме без линк. Запазваме и когато дойдем пак тук, виждаме, че в момента снимката ми е някакви по-нормални размери. Така, това е относно вътрешната страница. Ще генерирам още някакви примерни jobs с Devel Generate модулчето и ще започнем да правим списъчни страници. Ще си направим страница на обяви само предстоящи, т.е. които може само изтекли, само бъдещи,
по дата и различни филтрания. Няколко страници ще направим. И именно за тази цел ще ползваме Views. Но първо искам да генерирам малко тестови контент. Само че преди това мисля да добавя още едно поле за дата. Deadline, например. Така, виждам, че тук в този списък нямам поле от тип дата. Пиша си в Google, търся Date Field за Drupal и ми връща този модул. Виждаме, че ни дава някакъв widget с календарче, където можем да сетваме дата и час. Много готино. Затова, ако искаме да запазваме някакви данни от тип дата, ще ползваме това модулче. Виждаме, че е доста използвано, така че няма нужда да търсим други. Не чух. Линк към този модул. Искаме поле от тип линк. Добре, това ще добавим. Добра идея, защото ако да речем имаме портал за обяви и компанията си е обявила някъде друга да обявата на техния собствен сайт, ще е хубаво да има линк към тази обява и до другия сайт. Date Views ще ни трябва. Оп, календарче. Това е достатъчно, мисля. Така, добавих си date модула и тук вече се предполага, че трябва да имам date. Нямам. Нещо съм изпуснал. Да, makes date time fields available. Това мога да че съм изпуснал да добавя. Ето ми го и новия тип на филда.
Така, линк. Ами правим ресърч за link field. Има link модул. Отново виждаме, че е изключително използван. Ето го и него. Казва ни, че дефинира Simple Link Field типа. Така, тук са настройките за датата, секунди не ни трябват, ще събираме само, даже час и минути също не ни трябва, ден. Collect на end date, не ни трябва, ние събираме направо deadline дата. Дали да кешираме датите? Без кеш. Нека е задължително. Една датичка ще имаме. Готово. И сега тук вече от новото модулче имаме и линк. Като тук опциите за линк са доста интересни, дали URL да е абсолютен. Това значи, когато добавим някакъв път към някаква страница вътрешна или пък някакъв външен линк, дали самия линк, който в последствие се показва на страницата, дали да е с пълния си път, т.е. да включва и домейна в него или не. Дали да се валидира URL-а, т.е. ако напишем ASDF, да речем, дали да има такава валидация, която да проверява дали самата въведена стойност е съществуващ линк или не. Дали изглежда като линк, мисля, че не проверява дали е съществуващ. Това не го знам какво е. Link title. Това е настройката, сега като го създадем направо ще ви покажа за какво е тази настройка. Статичен тайтъл, ако искаме някакъв. Максимална дължина на полето. Ето всъщност така ще ни изглежда накрая полето за линк. Ще имаме title и URL, две такива поленца, където тук ще въвеждаме това, което искаме да бъде изписано като линк. Да речем, в момента това ни е линк. Тайтъла му е ето тази стойност, която се изписва 7.hx-1.3. А това, което е URL тук, реално е пътя. Или това, което ми излиза долу в ляво, като посоча линка, www.drupal.org node нещо си. Това са двете поленца. Първо въвеждам това, което ще се дисплейне, а пък в URL въвеждам там, на където ще отиде самия линк, като го кликнем. Тук опциите са дали тайтъла да е optional или дали да не го изисква или не. Ако не въведем тайтъл, реално линка ще се покаже това, което сме въвели като URL. Самия URL ще бъде като тайтъл. Дали да е някакъв статичен, т.е. да ни пита за тайтъл, а винаги да използва някаква си стойност, която въведем тук в това поле, или no title, тогава винаги ще показва URL като тайтъл. Тук също за самия линк доста опции има, дали да се отваря в нов прозорец. Нов браузър дори може да отваря. Title атрибута. Това са вече по HTML. Като този атрибут, това е разликата между
този атрибут title и този title е... Къде да ви го покажа? Реално атрибута title го ползваме, ако искаме да ни се покаже някакво попъпче, когато ховърнем на линк. Само, че тук пък никой няма подобни неща. Тук също. Реално, ако симулирам добавяне на един title атрибут тук, именно от този title атрибут. Когато този линк има такъв атрибут, title е равно на курс, тогава, когато ховърнем на самия линк, ето излизаме и това попъпче курс. За това се ползва title атрибут, който се различава от това нещо. Това обясних, че реално е текста, който се показва, ето този. Запазвам. Така, вече имаме линк, дедлайн, всичко. Нека видим как ще се показват на страницата тези новите филдове, които посочих. Дедлайна ще се показва като date and time. Може и да, ако да речем, в случая дедлайна се предполага, че е някаква дата в бъдещето, но ако ползваме някаква изминала дата, виждаме, че има формат time ago или колко време е изминало вече след тази дата. Или plain, което значи да ни го покаже такъв timestamp, който е Unix конвертирана дата. Но ще използваме date and time. За самия формат на датата, тук са настройките. Тук имаме три предефинирани формата. Като виждаме разликата, нали? Имаме long, medium и short. Разликата е... То няма разлика. Но после мога да покажа, ако остане време, мога да покажа как да си ги дефинираме. Реално ние можем да ги променяме тези формати. Да речем Medium да не включва в себе си този ден от седмицата, а пък Short да не включва часа, да речем само датичката. Или пък годината да е само 15, да не е 2015. Всякакви такива опции има. Като това тук тези стойности са предефинирани, ние можем да си дефинираме колкото искаме формати в самия Drupal, формати на дата и вече в самите на различните страници можем да показваме различни формати. Така, сега вече може да генерирам малко съдържание. Ето ми ги новите джобове. Ще отворя няколко от тях да видим как изглеждат. Всеки от тях си има някаква такава генерирана странна снимка. Компанията, кофтото е, че тук компанията ни е много текст. Не се е усетило, че трябва да е малко. Категория Deadline 18-та година, идеално. И Job Link, някакъв линк, който е вътрешен. Към homepage в случая. Та, ако едитнем, ще видим какво реално е свършил този модул. Така, някакъв title е сетнал, някакъв description, тук компанията ще направя малка.
Като филд ли? Самия модул, който в момента ми генерира джобовете, го генерира някакъв текст и го сетва на този филд. Ето го и линка как изглежда, тайтъла как да се дисплейва и какво не ми хареса? Not a valid URL. Google го харесва. Така, този линк вече сочи към Google. Добре, имаме някакви обяви. Сега, искаме да направим страница, която да ни покаже всички обяви. Тук вече идва силата на Views. Реално от модулчетата това, което ни трябва, Views модула, Views Bulk Operations, това ще го разгледаме и то за какво служи, но задължително ни трябва и това. Ако имаме само Views, ние ще имаме някакви списъчни страници, но те ще са някакви, които се дефинират от други модули. Ако искаме ние да създаваме списъчни страници, ако искаме интерфейса, с който се създават списъчни страници, ни трябва този модул Views UI или Views User Interface. Тук вече под Structure имаме този link Views. Тук в момента ето това е страницата, където са листнати абсолютно всички вюта, които са дефинирани в момента на сайта. Като тези първите три, те са от модулчетата, които инсталирах съответно лекцията за съдържание и лекцията за потребители, където ми даваше повече опции за филтриране на съдържанието. Ето този. То реално модула дефинира view и замества страницата за администриране на съдържанието с това view. Или грубо казано, ето тази страничка е view. Ето ни го списъка с съдържанието. И ние можем да го едитваме от тук. Ако искаме да речем, в момента тук имаме дата на последен апдейт на съдържанието. Ако искаме да си добавим дата на кога е създадено съдържанието, тук когато едитнем самото view на тази страница, можем да си добавим въпросното поле. Като ето как изглежда view-то. Ще започнем сега първо с view с по-простичко с jobs. После ще се върнем към това сложното, защото то е доста комплексно. Виждаме колко много тук са листнати всички филдове, които са селекнати, или грубо казано филд е това тайтъла, филд е типа, всички тези колони реално в табличката са филдовете, които са селекнати, а тук са критериите по филтриране, като виждаме, че тук в нашия случай са изкарани юзера да си ги променя. Но да, пак казвам, това е доста сложно view, ще го разгледаме към края на лекцията. Затова ние сега ще си направим някое по-простичко. Добавяме си ново view. Първо ни иска име. Jobs или All Jobs. Описание не ни трябва. Какво ще показваме на тази страница? Ще показваме съдържание. Другите опции са да показваме коментари, файлове, търмове, потребители или някакви. Може дори да направим списък с модули, с view да направим всички модули, да изкараме всички модули, които се ползват. Нека се концентрираме сега към съдържанието. От тип, така, показваме съдържание от тип job, сортирано по новото да е първо. Последната добавена обява нека да се показва на първо място. Така, искаме да създадем страница. Чекваме този checkbox Create a Page.
как ще е заглавието на страницата All Jobs, нека го запазим същото, какъв ще е пътя на самата страница, т.е. как ще се достъпва с /all-jobs. Така, ето ни ги опциите за формат. Единият вариант е grid, което значи като някаква мрежа, грубо казано, да ни подреди джобовете. На първия ред 4, на втория ред 4, като квадратчета, нещо от рода. Аз това не го харесвам, после е доста трудно за нареждане, грубо казано. Ако имаме, тук се задават колко колони да има, общо взето по-удобно е да се ползва таблица, table. Другите опции са HTML list, или това, грубо казано, е списък подобен на менюто. Ето такъв списък. Готино е, когато показваме, да речем, само заглавията на джобовете. Тогава е готино да е такъв списък, особено ако имаме иерархия, ако искаме да ги групираме самите нодове, да ги групираме по някакви критерии, е удобно да ползваме списък. Това е пример за списък. Другите опции за форматиране са Jump Menu. Това, честно да си кажа, не знам какво е. Това най-вероятно ми идва от този модул, който ползваме за това меню. Табличка и неформатиран лист. Най-обикновено се ползва неформатиран лист, който разликата между този лист и неформатирания лист е, че тук ни създава чисто от HTML гледна точка, нека разгледаме HTML, ни създава ето тези елементи. Това е HTML елемента за списък. UL идва от Unordered List. И вътре съответно имаме два елемента основни. Виждаме тук конкретно за това меню. Li, което идва от List Item. Това е HTML за лист. Да, всъщност тук отдолу, нека видим този списък, ето ни го пак Unordered List. Има опция, другия вариант на списъка е да е Ordered List или да е с цифрички. Мисля, че мога да го променя тук. Да, ама не успях. Добре, единият вариант Unordered List, който ни дава така с булети списъка, Ordered List, който е подреден лист, ни го дава с цифрички от 1 до 20, да речем. Така, неформатирания лист ни създава ето такъв HTML. Това е пример за неформатиран лист. Тук нямаме HTML лист сам по себе си, имаме просто някакви елементи, организирани в HTML в div елементи. Примерно тайтъла сам по себе си е div елемент, ето такъв. Бодито и то, като рапър му е това дивче. Ето ги всъщност самите поленца. Организира ги не в списък, но в някакви други елементи. Това е разликата. Най-често се използва този unformatted list. Така, тук какво искаме да показваме, дали да показваме тизъри, целият пост, само тайтъл с линк или филдове, които ние си преценим. Най-добре е да използваме винаги филдове, защото ние да си дефинираме полетата, които искаме да показваме. Нека покажем 10 обяви на страница, да използва пейджър, меню линк също да има под менюто, main меню, да се казва All Jobs, RSS feed не ни трябва и това е Continue and Edit. Така, ето ни го нашето първо view. Сега ще минем, така изглежда доста страшно, доста опции има, но ще мина през всяка една от тях и ще я обясня подробно. Започваме от
заглавието на вюто. Нека първо ще го запазя. Да видим крайния резултат какъв е. Крайният резултат е ето този списък. В момента виждаме, че имаме само заглавия. Сега ще видим как да си добавим, да речем, категорията, компанията, картинката, ако искаме да покажем. Можем да го направим и като табличка. Така, едно по едно. Display name, това е реално това какво ще се изпише тук горе. То не е толкова интересно на този етап. Тайтъла на самата страница или това, което се изписва ето тук горе. И това меню страшно много ме дразни, ще го махна. Така, това е заглавието на страницата. Ако искаме да го променим, само Jobs, да речем, направим по този начин. Save. Запазваме вюто. Винаги, когато направим някоя корекция тук по филдовете, трябва да го запазим и цялото view, за да ни се отрази промяната тук. Ето виждаме, че тайтъл е сменен. Така, другите опции. Формат. Тук въпросните формати, които ви споменах, можем, когато вече сме създали едно view, можем да му сменим формата. Ако искаме да го покажем под формата на табличка, избираме таблица и тук са вече опциите. В момента имаме само един филд, въпросният title, и тази табличка ще се покаже само една колона реално. Всеки отделен филд е различна колона в таблицата, в случая ще имаме само една. Тук имаме опции, доста подробни са опциите, какъв да е дефолтното сортиране, дали да е sortable тази колона. Ако изберем това нещо, направо ще го избера да го покажа. Или всъщност първо ще добавя повече полета и после ще се заиграем с табличката. Там опциите са доста интересни. Така, връщам на Unformatted List. Какво да показвам? Дали да показвам целият контент, което значи ще направи списък с абсолютно всички нодове, с абсолютно всички тяхни филдове. Ако го избера това, няма да ми даде опция да избирам поле по поле, кое да показвам, ами ще ми направи, в случая даже избрах teaser, аз обаче искам full content. С тази опция ще ми направи списък на целия джоб, с всичките му филдове. Ето, има вече картинка, дата, общо взето всичко това, което се показва и на самата страница. Ни се показва тук ред едно след друго. Моля? Какво да имам? Така. Какво е лист? Не чувам. Какво да имам? Превю. Да, има, да. Ама... Да. Хубава забележка. Тук отдолу имаме превю. Т.е. когато направим някаква промяна по самото view, отдолу можем да видим какъв е резултата. Аз от моя експириенс не го ползвам това превю, защото доста често ми дава разлики. Но в нашия случай конкретно е окей да го ползваме, да, ние не правим толкова сложни неща. Да, ще стигнем и до там. От тук се ограничава, но аз съм ги подкарал подред. Така, нека се върнем обаче на филдовете. Искаме да показваме филдове. Така, в момента имаме само title. Ако искаме да покажем, да речем и картинката, тук цъкаме Add, добави филд, пишем името на самия филд. Тук ни показва в кой контент тип се среща този филд. В нашия случай, когато имаме филтър да показва само джобове, търсим този имидж, който се намира в job контент типа. Това е много важно, защото ако изберем другия,
няма да ни се покаже, именно защото това са два различни филда. Нашите джобове нямат картинки от този филд, затова ще се чудим бе къде ми е имиджа, уж има този джоб имидж, ама не се показва. Ами ако изберем опция да миксира съдържанието, тогава да. Тогава ще го миксира, но в случая искаме да покажем само Jobs. Така, лейбъл не ни трябва за снимката, форматър имаме само един, image стил. Тук вече имаме още същата опция, която имахме на дисплей сетингите. Какви размери да ни покаже снимката. Това е списъчна страница, ще избера някакъв по-малък размер. И тук имаме опция дали самата картинка на къде да може да линква. Тоест самата картинка да е линк. Едната опция да не е линк, просто да не може да се клика. Другата опция е, когато я кликнем, да отидем до страницата на самия нот или на самото съдържание или на самата обява. И третата опция е да имаме линк към самия файл. Ще ни отвори файла в една друга страничка с информация за файла. Това аз лично не го харесвам, то не е и приложимо. Никой не го ползва. Затова ще използваме link image to content, т.е. картинката да е линк към самия job. Тук след малко ще се върнем към тези опции, те са доста подробни. Така. Сега, ако използвам превюто, което се апдейтва веднага след всяка промяна, виждаме, че вече имаме, освен заглавието, имаме и картинка за всеки джоб, който има. И ако кликнем картинката, ни се отваря страницата на самата обява. Супер яко. Същото е и за тайтъла, той също е линк. Ако искаме тайтъла да не е линк, това отново е опция за самото поле. Ето е този чекбокс, просто го махаме. И тайтъла вече е просто текст. Така, запазвам вюто, връщам се тук на самата страничка и виждаме, че вече имаме списък с всички обяви, заглавия и картинка. Като картинката води към обявата. Така, тук виждаме, че имаме пейджър. По дефолт вюто идва с включен пейджър отдолу, странициране, което и показва на страница по 10 елемента. Така, ето тук се управлява въпросния пейджър, после ще се върнем и към филтъра и сортирането. Опциите какъв да е самия пейджър са ето тук. На пейджър, use pager, в случая е зададено да ползва пейджър тип full pager. Ако искаме да не се показват странички, ами само previous и next линкове за следваща и за предишна страница, избираме този мини пейджър. Всеки пейджър съответно си има опции. Примерно тук по дефолт са 10 елемента на страница, можем да им кажем нека са 5. Да започва offset, това е от кой елемент да започва. Ако да речем имаме някакъв списък с 100 елемента, обаче искаме да започва първите 10 по някаква причина искаме да не се показват, може да му кажем да започва от 9 елемент или от 10. Този pager ID не знам за какво. Това е не знам за какво. Не искам да ви лъжа. Но да, ама не може да имаме повече от един пейджър. Ако имаме всъщност, да, точно така, ако имаме повече от едно view, да речем в началото на страницата листваме jobs, после листваме articles и ако ползваме един и същи jobs, един и същи пейджър, можем те да си конфликтват. Примерно, когато сменим страницата на jobs, ще се сменя към втора страница и долното view, което е за articles, да речем. Затова така, да, тук можем да си ги ограничаваме. Да кажем, този е първи, следващия е втори и така нататък.
какви да са линкчетата за предишна и следваща страница, защото в момента сме избрали мини пейджера. Ако искаме линк за всички айтъми, или т.е. някакъв линк, който като го цъкнем да ни листне всички без пейджер, какъв да му е лейбъла, include all items option, това е май точно въпросния линк за всички елементи. Тук можем тази настройка, която е ето тази, можем да я предоставим юзера да избира колко елемента на страница. Може би сте попадали на такива сайтове с такива списъчни страници, където може да си казваш, искам да си листна 50 айтема или пък 100. И това е. Така, отдолу вече виждаме, че имаме само 5 елемента с ето този пейджер тук, който ни сменя страничките. Първа, предишна, следваща, тук ни казва на коя страница сме, колко общо имаме. Супер яко. Така, ако обаче не искаме страници, искаме точно определен брой елементи, без да може да се страницира. Тук избираме Display All Items опцията и тук казваме, искаме 8 елемента и толкова. Нямаме повече опции. И тук винаги ще ми показва 8. А кои 8 ще ми показва, зависи от сортирането. Ако му кажа да ги сортира по дата и последно добавяне, ще ми покаже последно добавените 8. Ако имам някакво друго сортиране, съответно тях. Така, Display All Items, тази опция реално ми показва абсолютно всички айтеми, без никакви ограничения. Date модула, виждаме, че ни дава тази опция Page by Date, което най-вероятно аз не съм ползвал, но твърде вероятно да ми създава някакво странициране на база дата. Тоест, примерно за всеки ден да имам отделна страничка. Ще се върнем към основния Full Pager. На него опциите са му подобни на мини пейджера. Тук имаме, понеже имаме повече линкове, виждаме, че имаме повече опции за смяна на самите думички. Дали е първа страница, последна страница, предишна и следваща. И тук са същите. Така, нека се върнем към филтрите. Тук апдейтна ли го? Да, ето нормалния пейджер. Филтрите. В момента имам по дефолт ми идват два филтъра. Казвам, искам съдържанието да показва само съдържанието, което е публикувано. Или ето е опцията на този филтър. Избирам, направо ще ги махна и ще ги добавя един по един на много. Така, сега избрах филтъра Published, или това е поленцето, което стои ето тук. Всеки нот има опция дали да е публикуван или не. Като ако искаме да филтрираме, ние можем да филтрираме по абсолютно всеки филтр, който има самия нот. В случая аз искам да филтрирам по ето тази опция. Този чекбокс, дали да е публикувано или не. Той е чекбокс, т.е. е от тип полева стойност. Има две стойности, true и false. Затова искам съдържанието само, което е публикувано, т.е. което чекбоксът тук му е чекнат. Така, втори филтър искам да филтрирам по тип съдържание. Пиша type, имам тук content type.
Отдолу ми подсказва кои са типовете съдържания, които са в момента на сайта. Не. Това е някакъв статичен, защото ми подсказва някакъв стори. Така, и тук казвам кои типове съдържания да покажа, като мога да покажа всички типове съдържания, мога и да избера един или повече. Тук затова са чекбоксове, ако искам да речем да миксира резултатите Article и Jobs, ги избирам двата. В нашия случай ще изберем само единия, като тук дори имаме и опция за смяна на самия оператор или искам всички типове съдържания без Jobs или всички типове без Basic Art, без Basic Page. Така, сега ще добавя нов филтър по дата. Пиша Date, избираме филда, който сме добавили към самия job. Това. Така, ето ги опциите за филтриране по дата. Тук са доста подробни. Това ако филтъра ни е експознат или с две думи, той да е предоставен на потребителите, те да си филтрират самата списъчна страница. Не, ние ще им я филтрираме, няма да им предоставяме тази възможност. Това е до каква точност да ги филтрира данните или джобовете. В нашия случай ние събираме само година, месец и ден. Не събираме тези данни надолу, час, минута и секунда, така че не е необходимо да... Ако да речем имаме и час за дедлайн, искаме да филтрира в точност под час. Ако обаче го оставим на под ден, в такъв случай в резултатите ще включи абсолютно всички резултати от днес, без значение, че в момента да речем сме 7 часа и има някакви обяви от 12 на обяд, да речем. Той ще ги включи именно защото филтрира под ден. Ако го изберем да филтрира по секунда или по минута, тогава няма да включи обедните. Ако сме избрали да включва бъдещи, разбира се. Така, тук самия рейндж 3 години плюс-минус. Можем да го ограничим до една. Макар че ние видяхме, че от 2018 не създаде, нека да са си 3. Така, ето ги филдовете, които в момента ги имаме налични. Избираме този. Deadline Job. Можем от джоба да вземем също и да филтрираме по дата на създаване, дата на последен коментар, дата на последно апдейтване на самия нод и това също е дата на апдейтване. Така. Не, те са си... тези филтри, които в момента дефинираме, не излизат от предния интерфейс. Тоест, тук на списъчните страници няма да има филтри. Просто тук филтрираме резултатите, които да се показват на тази списъчна страница, като все едно ги хардкодваме. Ние казваме какви да са. Тази страница ще е за тези резултати толкова. После ще видим как да позволим на юзерите, т.е. да направим една по-подробна страница с филтриране, където юзерите могат да се филтрират. Тези същите неща, които ги правим, те да могат да ги правят. Нали, малко по-упростено е. Безмислено в момента правим някакъв филтър, потребител пише процент, пък ние решаваме, че участваме тези няма да се показва. Ами да, то може, примерно, ако имаме страница, както казах, ако искаме да разделим две страници, една за отминали jobs, като архив на jobs, да речем, една за предстоящи, меква сенс да имаме две страници и да си ги филтрираме по дата. Така, тук можем да зададем точно коя дата, да речем, можем да имаме филтър от обявите, които са след 1 ноември. Другите ни не интересуват, тук посочваме 1 ноември.
Обаче, ако искаме от днес, т.е. този филтър всеки ден постоянно да се апдейтва наред с времето, което тече. Тук имаме така наречената релативна дата, т.е. тази опция, тук първата опция ни позволява да филтрираме по конкретна дата, а тук по релативна дата или променяща се дата. Като тук отдолу е обяснено, можем да посочим Now като опция тук, което е сега. Пишем Now и така ще филтрира всички, които са от днес. Is equal to Now. Като Now, реално то не взима абсолютно сегашната секунда. Обаче при положение, че ние сме дали да използва дата като да филтрира да не взима с точност по ден, не по секунда или по минута, ако го зададем така, да е равно на днес, да е равно на сега, то ще го разбере като да е равно на днес, ще покаже всички обяви от днес. Ако искаме обаче да е по-голямо, т.е. бъдещи, търсим оператора по-голямо. Is greater than, т.е. по-голямо от now. Датата, която е дедлайна, да е по-голямо от днес. Ако искаме да покажем jobs, които са от тази седмица, да речем днес сме вторник. Тези от понеделник не интересуват, но и тези от другия понеделник също не интересуват. В такъв случай можем да добавим два филтъра. Веднъж по-голямо от днес и втори път същото поле да го добавим като втори филтър. Същите опции тук. Само, че не избрах полето. Втория филтър ще е is less than, отново релативна дата, плюс колко дни се пада? Monday next week. Example now плюс един ден. 12 AM today. Виждаме, че има страшно много опции. Тук ни дава някакъв линк, където можем да видим какви са ключовите думи. Midnight можем да го въведем. Today, now. Мисля, че имаме и опция End of Week. Не, няма. Да, можем само weekdays, weekend days. Weekdays, weekday. Та виждаме, че е доста флексибъл това филтриране по дата. Можем да си филтрираме каквото се сетим. Така. И сега имаме само евенти, които са бъдещи. Скрини са нашия Батман, може би той е отминал. Сега ще го проверим. Той всъщност даже няма дедлайн. Ще му кажем дедлайна да му е вчера. В такъв случай би трябвало пак да го няма на тази списъчна страница. Дори ще покажа всички резултати, за да не ми избяга някъде по страниците.
Така, Батмана го няма. Обаче ако му променя датичката да е утре, 14, ето. Да, по този начин се филтрира по дата. По същия начин можем да филтрираме и по категория, ако искаме само дадени категории да показваме, ако искаме по компания, видяхме, че имаме филд компания, ако искаме да филтрираме само тези, които са от дадена компания, по същия начин става. Предлагам кратка почивка и после продължаваме с как да изкараме филтрите и юзерите да си ги дефинират. Така, предлагам да продължаваме напред. Сега ще започна първо с малко информация около домашните, защото тук е момента да започна да давам домашности. Аз съм бил добър и да ви оставям свободно време вкъщи. Свърши се с тази работа. Домашните ще се качват, ще представлява едно PDF-че, което ще го качвам тук на страницата на сайта. Ето тук срещу всяка лекция, както до сега пише No Homework, ще пише Yes Homework. И от вас се изисква следното. Да си направите задачките, които са описани в PDF. Като ще ги правите на проекта, който се разработвате при вас или на хостинга. Хубаво ще е, не хубаво, ами направо задължително да ги правите на хостинга задачките. Ако някой има драми с хостинг, има супер голямото желание да има хостинг и да си прави домашните на него, обаче няма такъв хостинг, моят имейл е следния. Давам го с риск да ме наспамите здраво, но съм така добронамерен всеки един от вас да има хостинг и ако има някакви драми, не може да се стартира Drupal там, ще помагам. Това ще ми е приоритет номер 1. Това ми е... Виждате ли, защото нещо не мога да го... С Ctrl плюс, Alt плюс не става. Добре. В Word ще го създам. Добре, го видите. Ето го. Васил Бойчев в Gmail с YCH. Една дума. Няма точки, няма тирета, няма подчертавки. Ако някой има драми с хостинга, да ме контактва. Ако няма хостинг, не е получил мейл, също ми пише, аз ще тормозя супер хостинг да дават акаунти. Това е. Относно домашните, тук качваме едно PDF-че с някакви задачки, правите си ги без значение дали ги правите директно на хостинга или първо локално при вас и после качвате нещата на хостинга. Предаването на домашното ще представлява пак от тук през системата. Предай домашно, аз още не съм го разцъквал как става, но има някаква опция за предаване на домашно, където ще може да посочите линк къде сте го направили това нещо. Като коментар ще искам да давате и креденшали за акаунт, който има административни права. Не е задължително да давате супер юзера си или този админ, който е супер юзера на сайта. Може просто да добавите едно допълнително юзерче, което да има административни права. Предлагам направо паролата да я унифицираме винаги да е 1, 2, 3, 4. Идеята е всеки да има достъп, включително и аз, към вашите сайтове, за да видя как сте ги правили нещата. Примерно, ако имате да направите някакво view с някакви по-специфични филтрания и сортирания, искам да видя как сте го реализирали
И от друга страна, тези другите, които, защото освен да предавате домашни, както вече сте чули, може би, ще изискваме да проверявате домашни. Тоест, ще имате опции провери домашно, така може да, не знам дали на случайен принцип или може да си избирате на кого да проверявате домашното, но така да може да посетите сайта на някой колега, да влезнете като администратор и да разгледате той как ги е направил нещата. Аз също ще решавам домашните. Аз също си имам хостинг акаунт, ще ги правя задачите, задачите, които дефинирам, ще ги правя и аз. Ще предавам това домашно, така че вие ще може да виждате и аз как ги правя нещата. И да ме проверявате. А след като прегледаме домашното на някакви критерии, ще ги оценяваме? Ами да, има точкова система за оценяване. Още за жалост не съм го разцъкал, не знам как се случва. Това ще го преиграем сега след първото домашно. Но след като проверите домашно, ще дадете оценка за това, за работата, която сте проверили и това домашно ще бъде отметнато като проверено. Съответно, когато предадете домашно, ще бъде отметно. Просто системата ще вземе вашето, ще отчете, че сте предали домашно. Може ли едно домашно да бъде проверено отново? Не знам все още. Това ще го разберем. Ама задължително не трябва. И имаш опции, примерно слабо, средно, добро или примерно форти, Домашно може да бъде проверено от 10 човека. Но трябва да провериш минимум. Ти можеш и 10 да провериш. Минимум. Идеята е, че всяко домашно проекто се проверява на случайен принцип. Ага. Добре, ще кажа за камерата. Едно домашно може да бъде проверено и от 10 човека, но не може да се избира на кого домашното ще проверяваш. Цъкаш провери домашно и ти се пада някое и проверяваш, оценяваш. Има опции добро, средно, отлично, лошо. И да, оценяват се домашните и така. Относно изпита, по програма изпита до сега беше на 6. Правим малка промяна в програмата и ще се обоснова защо. 6 и 30, реално нека да отворим методи. Practical Project, това планирахме да е занятие, където ще сме тук аз, колегата, който е другия лектор, включително и други специалисти от моята компания, където ще ви помагаме с някакви проблеми, ако имате по вашите проекти. Реално домашните ще са винаги един и същи проект, ще го развивате и ще го правите по-сложно. Ако в някакъв момент имате някакви драми, нещо не ви се получава, предлагам ви да си ги записвате всички тези неща и занятията, които са тук на 6. Мисля, че Project Review тук също има. Значи ето тези двете занятия, може би ще ги разменим, това ще дойде на 6, а това ще дойде тук на 3 ноември, за да е малко по-консистентно. Така ще имаме две занятия, които тук ще е отворено с група от специалисти, които ще ви помагаме с вашите въпроси. По проектите. Изпита. Той няма да е на 6, а ще е на 7, което се пада с събота. Ще представлява, ние ще сме тук, аз и колегата, цял ден. Надявам се и тогава да има други колеги. Цял ден ще сме тук и ще проверя и ще приемаме хора, които имат желание да се явяват на изпит. Като цял ден, разбирате, от 10 до 10 вечерта. 10 сутринта идваме тук, идват хора, идеята е да можем, понеже има около 175 записали се на изпит, искаме да поемем възможно най-много хора и да си поговорим поне 5 минути с тях. Като направите теста, после даже на момента ще го проверявам с вас. Да? Не, на лист ще е. На лист с ABCD примерни отговори. Не съм решил още, но по-към не.
Мисля, въпросите да са сравнително елементарни. Нещата 100% ще съм ги... Даже най-вероятно ще включвам скриншотове по администрацията на Drupal, някакви подобни въпросчетата. Задължително това, което включим в изпита, ще сме го разцъкали тук. Вероятно ще има някаква специфична терминология за Drupal. Ами да, сега терминология от рода на таксономи, вокабулари, термини, тия неща, които всеки ден ги говорим. Няма да ви забивам с някакви термини, които не сте чували. Идеята е седми цял ден ще сме тук. Ако на някой не му е удобна тази дата, ще преговарям с софтуни за втора дата. Те са отворени да ми дадат, за да може да речем другата събота отново да направим нещо подобно за хората, които не са минали, но не искам всеки да се успокоява и да идва втората дата. Не е сигурна втората дата дали ще има. В момента съм в процес на преговори. Моля? Не, ако не си се явил. За сега официалната дата е 7, втората е под въпрос. Може и да направим изключения за някои хора, които реквестнат отделно, да кажат, че не са в града примерно на 7, но това ще стане, реквестите примерно ще ги приемам следващите 2 седмици максимум, без това няма много време. Идеята е, официалната дата е 7, не апелирам да оставате за следващата дата, защото пак казвам, още не е сигурно. Да? Не мисля, че е необходима чак така организация. Ако дойдат всички 150 човека или там 175 човека в 10 часа, ще е перфектният вариант, защото ще свършим на обяд и после мога ходим да пием бира. Лошо е, ако всички дойдат в 6 часа. Как ще пиете? При всички положения в 10 че сме свършили, мога да ходим да пием бира, така че... Значи да се дойдат в 10, трябва часа да е после. Не, в часа е в 10 сутринта. Часа да е после. Да. Това е идеята ни. Пак казвам, идеята за това цял ден да е изпит, именно защото искаме да се запознаем с абсолютно всеки, да си поговорим 5 минути, да разгледаме теста, включително и проекта, и аз поне 5 до 10 минути ще гледам да отделя на всеки един от вас. Така, продължаваме с вютата, че то стана време да си ходим. Да, между другото, който има желание, може да се съберем на една групичка сега да направим една бира тази вечер. Продължаваме по следващите опции. Тук сортиране. Всяко едно поле, което сме дефинирали, подобно на филтриране, както можем да филтрираме по него, така може и да сортираме по него. Например, в случая по дефолт ни дава контента, който избираме, е сортиран по дата на създаване, postdate, дата на постване. Ако искаме да сортираме по азбучен ред, да речем, в такъв случай избираме сортиране, махнах този, който е postdate, и тук пиша title. Избирам полето, което е заглавие title. Избирам да сортира ascending. Тук тия две опции са съответно възходящ и низходящ ред. Ascending е възходящ ред, т.е. от по-малкото отиваме към по-голямото. Descending е обратното, като когато изберем поле, което е от тип текст, както в случая е title, именно низходящ, възходящ критерия ще е азбучния ред. Така. И сега стискам палци да ни го подреди по азбучен ред. Супер! Първото ни е с А, второто също, така, нека видим последното какво ни е.
последното ни е с Q. Сякаш стана. Други опции за сортиране, ако имате някакви идеи, може да ми подскажете. Да, може да сортираме по категория, по имидж трудно. Да, има го. То реално тук са листнати всички филдове, без значение от техния тип. Но реално няма... Не, ширина на картинката, по-скоро ги пише. Това е Да, всъщност точно така. Те тук самия имидж дори има няколко опции. По alt текст, пак по азбучен ред на alt текста, по FID, това е файл ID, което е вътрешното ID на файла, по височина, по title на самия имидж, широчина, ако искаме примерно да направим някакъв списък, който е така като аптекарски шета, да ги нареди картинките, може да ползваме това сортиране. Аз всъщност даже ми стана смешно, че въобще има опция сортиране по имидж, защото не ми звучи приложимо, но го има. Така, последно коментирани, по автор, по... Какво се сетим? По брой посещения на самия джоб, колко пъти е чупва на страницата. Да, това го има, ако включим модула Statistics. Има един модул, който е от ядрото Statistics. Ето го. Който логва информация, пази информация за достъп до различните страници. И той също има интеграция с Views. В такъв случай, ако го ползваме този модул, той брои колко пъти е посещавана страницата и можем да сортираме и да филтрираме по нея. Пример за такова приложение е, искам едно блокче в десния ми сайдбар, който ми показва само jobs, които са посещавани повече от 1000 пъти, да речем. Или пък трите най-посещавани job оферти. Така си ограничавам да са само 3 резултата, филтрирам ги по посещение, сортирам ги по посещения и така. Page Settings. Тук си настройвам как да ми се казва страницата, т.е. не как да ми се казва, ами какъв да е пътя до страницата, която дефинирам. Дали да има меню item. Аз в случая още в началото му казах, нека има меню item, но мога и да го изключа тук в последствие. И какви да са, какъв да е достъпа. Тук мога да променям достъпа до самата страница. Като в случая мога да ползвам даден permission. Има така наречения permission view published content. Тоест, ако всички потребители имат тези права да виждат публикувания контент, те ще виждат и тази страница. Ако обаче искам да... Ето това са всички permission реално. По даден permission мога да огранича достъпа до тази страница. Също мога да го огранича и по роля. Тази страница да се вижда само от аутентикирани юзери. В такъв случай анонимните няма да имат достъп до нея, но когато се логнеш, може да я достъпиш. Така, header и footer. Представете си, че всеки един списък е набор от резултати плюс title, плюс pager. Тоест има в момента основно 3 елемента. Title, което е това нещо, резултатите, което са тези тук грозоти, и отдолу имаме pager. В същото случай нямаме, защото показвам всички резултати. Но ако искам да имам някакъв статичен текст, да речем, който е над резултатите или под резултатите, ползваме тези двете опции header и footer. Тоест мога да си дефинирам, тук също имам доста опции, мога да вкарам дори друго view в тази зона, която реално тази зона се намира между тайтъла и резултатите. Ако да речем, тук искам да вкарам
списък с юзери, които са кандидатствали по тези оферти или не знам, аз вече си измислям, мога да си дефинирам отделно view, което ми листва някакви юзери по дадени критерии и да го вкарам в хедъра на това view. Тоест, то ще ми листне първо тайтъла на view-то, после тези въпросните юзери или това допълнителното view и после резултатите. Но мога да си сложа и статичен текст. Така, запазвам. И ето виждам, че тук сега точно под тайтъла имам този статичен текст. Същото е с хедъра, с футъра. Реално, само че футъра е долната част, непосредствено след резултатите. Така, пейджера го разгледахме. Тук Advanced, мисля още да не влизаме в Advanced опциите. Единственото, което ще разгледаме тук е Exposed Form. Ако искаме тези филтри, които дефинираме тук, да ги предоставим юзерите да си филтрат съдържанието, подобно на тази страница, която е тук. Тоест да направим ето такива филтри. Използваме тази опция, Exposed Form. Позволяваме. То всъщност тук опцията е дали експознатата форма да ни е в блокче или не. Ама за нас, на нас сега в момента не ни трябва да е блокче, нека да си е част от вюто. И да речем искаме филтър по title. Подобно на този. Ето този, който можем да се сърчваме. Избираме филда, в който искаме да търсим. Избираме оператора. Тук тънкият момент е, че ако искаме търсене, се предполага, че би трябвало да търсим в част от думата. Ако запазим на is_to, то винаги ще ни филтра по точен матч, по точно съвпадение. Тоест, за да ни, да речем тук, за да ни листне в резултатите, за да ми покаже това нещо, аз трябва да го въведа точно цялото, от до. Ако въведа само първата дума, няма да ми го покаже. Затова тук оператора е хубаво да се смени на contains или съдържа част от. Като виждаме, че имаме опция дали съдържа any word. В такъв случай, ако изберем този оператор, ако въведем първата дума от този job, той ще ни го лисне, защото се съдържа. Обаче, ако въведем част от думата, няма да ни го лисне. Ако въведем втората по същия начин, да, ще ни го лисне. Any word. All word, значи той е подобно на is_to. Може би, ако разменим тук разликата, ако разменим реда на думите, примерно сърчнем по първо, по втората и после по първата дума, тогава ще го покажем. Но ще го запазим на contains. И value-то го оставаме. Тук, ако искаме ние да кажем какво да е value-то или filter критерия, тук обаче имаме чекбокс, че Exposed Filter to Visitors. Разпъвани повече опции. И тук виждаме лейбъла на филтъра. Или това, което е ето това нещо. Това е лейбъла. Какъв да е description, ако искаме под лейбъла да има някакво обяснение. Вие търсите по име на обява. Оператора го оставяме така. Това дали да е single филтър или групиран филтър. Това се ползва, ако искаме да търсим в тайтъла и в description, например, на обявата. Но нека за сега се ограничим само до тайтъла. Ето ни го филтъра. Тоест, абсолютно всеки един филтър, който дефинираме тук, имаме опция да го предоставим на юзерите, те да си го ползват за филтране. И сега, примерно,
ABDO. Ако напиша ABD, ето, оставаме с един резултат, същото като Google. Търсене на резултати. Ако търся ето тази част от думата, отново само този, намеря и на друго място. Това е. Пак казвам, всеки един филтър, който си дефинираме тук, можем да го предоставим за крайните потребители да филтрат. Можем да направим също така, колкото филтри имаме тук, експознати, толкова поленца ще имаме по този начин, но apply бутона ще е един. Тоест можем да имаме комбинирани филтри. Искам да филтрам по title и по тип, т.е. искам всички да речем basic пейджове, които в думата се съдържат Лорен. Няма такива. Или всички артикали, които съдържат, които са непубликувани. Пак няма такива. Не мога да нацеля нещо, но да, общо взето всички филтри, които имаме експознати, са под една шапка, те са групирани. Имаме един apply бутон, а не за всеки филтър да си имаме отделен бутон, който да ни аплайва филтъра. Така, мисля за днес да се огранича до това. Тук е момента да отговарям на вашите въпроси, свързани с Views, и като свършим с тях да ходим да пием бира. Да? Може ли да помислим все пак има първичен вид, това, че... Да, добре, супер. Така, тук в момента имаме две, ще добавя категория, като филтър. Така, внимаваме отново, защото имаме две категории, тази, която е за job. Така, ако искам да разменя реда на тези филдове, кое след кое да излиза, примерно искам първо title, после категорията, после image, имам тази опция rearrange, ето тук. И мога да си с drag and drop да си им сменям реда. Така, смених го на табличка, нека разгледаме опциите на табличката. Колоната. Какво да е, коя да е колоната? Реално можем два пъти да листнем категорията. Вие така онлайн и пак ще имаме на един ред, нали? Да. Значи трябва да използваме грид, ако искаме да ги редим по няколко. Да. Ако искаме няколко entity наред, ползваме grid точно така. Или пък ако искаме... Да. Как да е подравнена? Примерно това в случая ни е текстово поле и би трябвало да е подравнено отляво. Но примерно ако имаме някакво поле, което е от тип цифра някаква, искаме да я подравним от дясно, можем да си го подравним от дясно. Това става просто колоната, стойностите в колоната как да са подредени. Дали да има сепаратор, дали да са sortable, ще ги изберем всички sortable без image всъщност. И дефолтно, като заредим страницата, с кое сортиране да е аплайнато, нека по title азбучен ред да го запазим. Дали да скриваме колоната, ако е празна. Тоест в случая всеки филд, който дефинираме ни е колона, а всеки резултат ще ни е ред. Ето ни е табличката. Тук тайтъла ми избяга, може би. Ако искам да имам заглавие на колоната, просто трябва да имам лейбъл на самия филд. Тоест лейбъла тук се ползва за заглавие на самата колона.
Така, ето ни е табличката. В случая имаме applied филтър по ключова дума, затова има само два резултата. Колона title, колона категория и колона image. Като в момента е сортирано title по азбучен ред, възходящ ред, ако го чукна пак самата колона, обръща реда. Мога да филтрирам, мога да сортирам и по категория. И тук отново по азбучен ред на категорията ми сортира по възходящ ред. И обратното. Ако искаме даденото view, да го сложим, дали сега покажем да го сложим някъде другаде, как ще стане? Ние да покажем къде. На нещо да сега не знам по страница. Далека дори, че просто не трябва да е нещо така, да го сложим някъде в блок. Блокче. Да, значи тук имаме опция, в момента това view имаме display page за него. Ако искаме същото това нещо да го имаме като блокче, тук даваме add блок. И вече имаме хем страница на едно и също view, хем блок. Като когато имаме разликата между блока и страницата е, че ето тук тези сетинги. Page има Page Settings, което включва в себе си път и тем подобни, а това има Block Settings, как да се казва блокчето, отново Access Permissions. Когато вече имаме едно view може да има няколко дисплея. Както може да има и няколко Page дисплея, така и няколко блок дисплея, всеки Page да си има отделен път и така нататък. Но всички други неща да са еднакви. И в този случай това, което правихме сега за Page и вече го имаме available като блок, когато добавихме този дисплей. Ако дойдем тук на Structure Blocks, да, View All Jobs и мога да го сложим подобно. Супер яко. Други въпросчета? Да. Примерно от различни нови информации, тази две различни виюта, прави два блока От две различни вюта искаме да имаме един блок. Не, имам предвид, че примерно на това страница искаме да кажем да направим едно вю, където са категории най-нови и отдолу да имаме примерно или до него някъде друго вю, където да са най-посещавани. Чао. Да, правим две вюта с дисплей блок, за да са ни available в блокчетата и реално ето този регион контент ни е middle колоната, която е по средата. Ето това нещо. Ето е това нещо. В момента съдържанието ни се дисплейва точно в този контент регион. И ако искаме в този контент регион да имаме повече от един елемент, ето това бялото. Ако искаме тук да листим под пейджера, примерно след пейджера и преди футъра да имаме някакво друго view, където да ни листва, в случая имаме артикъли, искаме отдолу да имаме jobs, просто това view, което го направихме току-що, му казваме да се показва в контент региона, да се показва след main content. А ако искаме, съответно, аз не знам дали бяхте тук на Blocks темата, но ако искаме това view пък да се показва само на първа страница, да не е на всички страници, тук от конфигурацията на блокчето му казваме Pages, All Page Except Those, Only the Listed Pages и Front. Да. И сега джобовете ще ни се показват само на първата страница, точно под основния листинг. Така, искам и още нещо да ви покажа. Интересно. Ето сега имаме първо това, а после табличката. Ако искаме да си коригираме вюто, което е за категорията. Примерно ето този листинг на контент, който е тагнат с тази категория, това също е view. И можем да го променим последния начин. Когато отидем на страничката за администриране на вютата, тук прави впечатление, че имаме тези сивичките вюта, които те са дефинирани отново от някакви модули, обаче са си замразени тук. Никой не ги пипа. Ако искаме обаче да ги пипаме, имаме бутонче Enable.
Да речем конкретно за term листингите е това view. Taxonomy term, аз съм го вече enable. Едитваме го и виждаме, че имаме два дисплея, Page и Feed, като Feed е RSS Feed. Експортва съдържанието под формата на XML, то не е много интересно. Но ето най-обикновено view, като в пътя си съдържа аргумент. Това реално е view-то, което стои зад страницата /taxonomy, /term, /pet, да речем. Това е променливо, която ето тук са дефинирани променливите, малко по-адванс, но така или иначе, ако искате да барате това view, не е необходимо да пипате тези contextual filters, необходимо е просто да го enablenете и ако искате за различно vocabulary да имате отделно view, това view просто го клонирате. Има опция тук clone. Клонираме го, правим едно за категории, да речем. Запазваме всичко, същото. Всичко запазваме същото, само че искаме, тук добавяме филтър по vocabulary. Аз филтър добавям. Значи реално филтъра казва това съдържание, ще ми го покажеш по този начин. Буквално е това. Не. Формата показва по какъв начин да се показва. Филтъра, ако искаш да филтрираш по дадени критерии съдържанието. Само, че нещо не мога да намеря къде му е taxonomy vocabulary тук. Да, всъщност тук се случва. Значи, ако искаме това view, което току-що клонирах да ми е само за дадено vocabulary, тук от този контекстуален филтър, то малко тъпичко, че така не минахме през тези контекстуални филтри, но тук се слага чекбоксче за vocabulary. И отделно съответно за tags, т.е. списъчната страница, която показва контента, който е тагнат с някой от тага от vocabulary tags, отново си клонираме view-то и тук го филтрираме по tags. Запазваме го това. Като ето това въпросното view. Ако искаме пък всички таксономи view-та да ни изглеждат по един и същи начин, просто коригираме това дефолтното. Тоест правим клониране и после филтриране по vocabulary, ако искаме по различен начин да ни се дисплейва контента в зависимост от vocabulary. И другото е, този front page също е едно служебно view. Това реално е view, което се листва контента на front page. Ето това нещо е тук. То в момента виждаме, че не можем, ако имаме картинка на този артикъл, тя няма да ни се дисплейне. Затова можем да едитнем ето това view front page. Пак казвам, то по дефолт идва сивичко. Подобно на това, просто трябва да цъкнем enable. И тук виждаме, че в момента то дори не показва fields, показва content. Можем да го сменим да показва fields, ние да му дефинираме какви fields да показва. Точно това, което правихме до сега с jobs, мога да направим същото с front page view. Добре, други въпросчета? Няма. Благодаря ви за вниманието. Лека вечер от мен и до следващия път.